Определено моето желание е да продължа да играя. И пак казвам, ще се повторя, ако не ме съпътстват контузиите, които напоследък ме съпътстваха, с най-голямо удоволствие бих продължил да играя. Къде ще продължиш да играеш, Валю, в този момент, наясно ли си? В А окръжна, в В група или в А група? Не мога да отговоря конкретно на този въпрос, просто ще трябва да изчакаме няколко дни, за да разберем отговора. Но аз лично съм оптимист и вярвам, че ЦСКА ще... няма да изпадне в долните групи. В този момент каква информация имаш от собствениците на клуба, от старши треньора? Какво се случва в ЦСКА? Никой не дава точен и ясен отговор. Последната информация, която ни беше дадена преди двубоя с Ловеч, беше, че до 3-4 дни ще има яснота и просто да проявим търпение да изчакаме до тогава. Готов ли да останеш в ЦСКА и дори в аматьорския футбол? Аз вече го казах, не мисля, че пак трябва да се повтарям, независимо къде играе ЦСКА, в коя група, за мен не е никакъв проблем и не ме притеснява това. С какво трябва да са свързани надеждите на ЦСКА, Валю, при положение, че апелативната комисия към Българския футболен съюз вече се изказа, преди това е лицензионната? Ами, винаги трябва да бъдем оптимисти, аз съм го казал. Сега каква ще е реалността и какви ще бъдат фактите, ще разберем след няколко дни. Но аз лично продължавам да вярвам и да се надявам за едно светло бъдеще на нашия клуб. Приемаш ли вариант обединение с друг клуб и оставане в А група, например варианта Литекс ЦСКА? Нека да видим първо какво ще стане. Просто сега каквото и да коментираме, мисля, че е излишно, защото не знаем какво именно ще се случи.